днешното наше събиране, лично аз си поставих и така с мнението на колегите си позволих да сложа два акцента. Един е в информацията, която ще получите и която вероятно ви е раздадена, докато другия е по-скоро акцент в това, ако и доколкото стигне до обществеността нашата дейност, все пак съществена част от хората, които имат интерес да се запознаят с това какви са условията за искане на опрощаване, да се запознаят кои са опасностите, до които могат да ги доведат обстоятелства, за да искат, или пък съответно част от процедурата как преминава, за какво може да се иска и за какво не може да се иска опрощаване. В началото ще мина в един бърз поглед от 2012 година до сега относно броя укази, издадени за опрощаване. Това са 39 броя укази, средно с около 6 броя лица във всеки укъс, които са опростени задължения на държавата. То общо става въпрос за 221 граждани за обща сума от 472 533 лева, в това число 333 обобщено хиляди главница и 138 000 лихва. Понякога лихвата много бързо нараства, зависи от вида й, зависи от самото задължение на отделните лица. Както предния път, така набързичко ще мина и сега, ще кажа кои са основните наблюдавани до сега случаи, в които се иска опрощаване на несъбираеми държавни вземания. Основното е обезщетенията за отглеждане на малко дете. Слава Богу, тенденцията в този раздел намалява, тъй като и с промени в кодекса бяха ограничени възможностите за грешка, която се допуска от майките, които дават децата си за гледане в детски заведения, но не се връщат на работа. За огромно съжаление, бройката на родители, попаднали в тази хипотеза, е бил твърде голям, но все пак с облекчение можем да кажем, че сега тази бройка съществено намалява. Неправилно получените суми като целеви помощи и месечни помощи по Закон за социалното подпомагане за този период, който споменах, т.е. периода откакто комисията работи при настоящия президент, са 38 броя. Тук сме в хипотезата на една много неприятна грешка. Общо взето популярният случай е такъв, хора, които са в тежко материално състояние, но все пак имащи някакво имущество, например нива 3 декара, представляват част от съсобствениците на въпросната нива. С пълномощно или лично те се разпореждат с тази собственост в определен момент. Това не им носи никакъв, в повечето случаи, никакъв материален ефект, но ефектът от това, че те губят правото си да получават целеви помощи, примерно за отопление, е много голям. При установяване на установяване на подобен случай, принципът е, че те трябва да върнат онова, което са получили като социална помощ. И така в рамките на едно прехвърляне, което изглежда безкрайно невинно като приход, се получава ефект от рода на имам да връщам 500 лева за целеви помощи, които с годините с лихви се натрупват и става една непосилна сума за хора, които са в тежко социално състояние, в онзи смисъл, че трудно покриват възможностите си да осъществяват своите битови нужди, най-общо казано. 38 броя, знаете ли, изглеждат малко, но всъщност малко са хората, които все пак решават, че опрощаването е способ, с което те могат да облегчат своето социално-битово положение. Така че имайте предвид, че това е една много малка и непредставителна извадка от всичките хипотези, в които попадат хората обикновено, когато се разпореждат със свое имущество, по-често се случва с много малка стойност. Другите видове, това са опрощаване на данък върху недвижим имот. Не са малко случаите, знаете, в България по-голяма част от населението имат недвижима собственост, жилищна. Естествено, поради тази причина, съществена част от тях, от възрастните хора, които са с лошо материално състояние, не могат да си позволят, т.е. те нямат ресурса да си платят данъка, както и таксата за битови услуги към общината. Те нерядко
сезират и комисията. В тези случаи комисията е била доста рестриктивна, защото принципът е комуто ползата, нему и вредата. Тези, които имат много имоти, както сме имали случаи с семейство от Плевен, с 4 жилищни имота, с 3 гаража, се оплакват, че нямат възможност да си плащат данъците. Както може да се досетите, ние не бихме могли да проявим тази, да бъдем насърчени да проявим тази снисходителност, която е необходима, защото все пак имуществото им показва добро състояние. Затова случаите, в които сме опростили, са твърде малко. Те са 4 на брой, като в един от случаи ставаше въпрос за това, че длъжник и момче не навърши 18 годишна възраст, което е загубило при катастрофа двамата си родители. В случаи като този сме изправени пред класически пример, в който ние трябва да бъдем достатъчно мотивирани да предложим на президента случай като този да бъде опростен. Неправилно изплатени суми за пенсии. Тук, както може да се разбере от самия определен брой случаи, това са суми за пенсии, които са получени, независимо, че са липсвали основания за това. Нерядко се случва някой съпруг да получава пенсията на другия починал съпруг. Междувременно се жени отново и така получава освен пенсията на починалия съпруг и радостта от това да има отново възможности за приходи от новия член на семейството. Има и случаи, разбира се, в които са допуснати грешки при изчисляване на стажа за пенсии. Тогава, естествено, се формира пенсия, която в последствие се установява, че е несъответства на действителните основания за определене на точния размер. Има и случаи, в които е допусната грешка. Тези случаи, съответно, ние сме ги съобразявали изключително детайлно, защото нека не забравяме, че макар и със съществен порок, макар и да допускаме некоректно отношение от страна на молителите, в крайна сметка те са достатъчно съвестни, за да сезират комисията. Много повече са случаите на хора, които дължат държавни вземания, но това по никакъв начин не ги тревожи, не мотивира да извършат действия по заплащането или по търсене на възможност за възстановяване на определените на тези суми, които са им определени. Неопростените държавни вземания за периода от месец май 2012 до януари до 1 7 2016 са по молбите на 721 броя лица с обща стойност 10 милиона, в това число главница 7 милиона и 40 хиляди и лихва 3 милиона 242 хиляди. Тук може би е момента да спомена, че изнесената информация от КРОС относно дължимите суми, опростената част и така нататък, за съжаление не е коректна, но вероятно е станала грешка, защото тук е писано, споменато, че до края на 2015 година общия размер на опростените дългове възлизаше за малко над 10 милиона лева за период от 3 години, това е цитат. Не е така. Това са актуалните суми, които споменавам сега и които, вярвам, ще ви посоча допълнително, за да на всеки от вас, който желая, можем да дадем тази справка. Критериите, които сме обсъждали, когато сме разглеждали всеки един отделен случай, са доброто или лошото материално имотно състояние на молителя, наличието на недвижимо и движимо имущество, т.е. потенцията по един или друг способ да бъдат възстановени определените суми, евентуалните месечни доходи от издръжка, работоспособната възраст, доброто здравословно състояние и пределната възраст също като критерии за перспективите относно възстановяване на сумите. По своя характер на опростените държавни вземания произлизат главно от данъци, това са общо 111 броя, само дължим данък върху недвижим имот са 50 броя. Тук ще направя една скоба и ще кажа, че голяма част от хората, които не са подали съответния документ за това, че автомобила, който се води на тяхно име, е спряно движение или по една или друга причина не го ползват или е продаден така популярно, популярния начин, чрез пълномощно,
те в един момент, когато тръгват да плащат за задълженията си, откриват, че дължат още именно за тези автомобили, така че другата част от бройката за неплатени данъци е именно такава на моторни превозни средства. Невнесени глоби и имуществени санкции. Били сме изключително педантични относно условията за опрощаване в тази хипотеза. Смятаме, че деликтното поведение, както и престъпленията, по никакъв начин не могат да насърчат комисията да опрощават глобите, които е определил съда или административните органи. Лично аз не помня случай, в който ние да сме опростили държавно вземане, което да е проистекло от деликтно, от нарушение на правилата или от извършено престъпление. Невнесени здравноосигурителни вноски, 34 броя за този период. Това е също популярен случай на молители, в които молят опрощаване на тези здравноосигурителни вноски. Тук комисията винаги е била особено затруднена, защото винаги е изследвала здравословното състояние. Слава Богу, имаме изключителен професионалист в комисията, професор Асен Гудев, началник на кардиологията на царица Йоана, който винаги много педантично и компетентно е давал своето мнение, изследвайки документите, които са ни предоставени, защото нерядко се случва да има пенсионери, които макар и в напреднала възраст, да изтъкват обстоятелството и да предоставят документи, от които се вижда, че имат хипертонично сърце или, популярно казвам, високо кръвно налягане. Аз трудно бих открил човек, който да е над 75 години и да не страда от високо кръвно налягане, но едва ли това е причина за всеки един от нас да откаже да плаща здравните осигуровки, които все пак е бил длъжен да плати. Случаите са доста разнообразни и това е мотивирало комисията да обсъжда задълбочено и насериозно всеки един аспект от изтъкнатите в молбата обстоятелства. Понякога се е случвало да искаме молбата да бъде допълнена с допълнителни данни, които да ни насърчат все пак в една или друга посока и да обосноват допълнително решенията ни. Трябва непременно да спомена и следното, и с това ще направя плавния преход към другата част от темата, а именно онази, с която бих желал по някакъв начин да имаме повече функция за информиране на гражданите относно това какво може да свърши комисията и какво въобще влиза в правомощите на президент. Извън обсига на несъбираемите държавни вземания остават тези, за които физически лица отправят молби за опрощаване на неплатени сметки за топлинна енергия, електрическа енергия, топла вода, други комунално-битови услуги. Тук се отнасят и невърнати кредити, неплатени найми за имоти, частна общинска собственост, такса битови отпадъци, много популярно, защото обикновено тя върви и с данъка обикновено, така че се иска всичко. Тези задължения са с частно правен характер и молбите не следва да се насочват към президента. Много важно е да се разбере от голяма част от молителите, че президента не може да отговаря и не може да опрощава всички вземания, които имат като претендирани към тях. Естествено, единствено държавните остават. В този смисъл, един от много популярните ефекти, които мъчно можем да преодолеем, защото процедурните правила са такива, ефекта, в който комисията се сезира с искане за опрощаване на държавно вземане, което е опростено отдавна по давност. Независимо от това, комисията няма онези възможности, с които да информира страната, и защото до голяма степен това е намеса в реализацията на нейните индивидуални права, нещо, което не влиза в правомощието на президента. При нас липсва възможност, в която ние да можем да информираме лицето, че въпросното вземане е погасено по давност. В същото време тази давност не се прилага автоматично. Тоест лицето само трябва да инициира прилагането на този институт правен, така щото да претендира, че не дължи поради изтекла погасителна давност. Немалко са били сумите като размер на лица, които дължат, и винаги сме били в особено затруднение как и какви са условията, в които обикновените граждани биха могли да получат информация, че това е напълно легитимен способ, с който те могат да отпишат от своята тежест финансова претенцията, която има държавата към тях. Ако може
секретаря на президента, госпожа Наталия Киселова, да каже няколко думи в тази връзка, защото хипотезите са винаги различни, почти нямаме еднакви, но много ми се иска тази информация да стигне до по-широк кръг хора и те да могат да реализират по-добре своите интереси, отколкото просто да се пускат молби до омбудсмана и докъде ли още не, като се надява, че някой ще може да ги насърчи. Макар, че омбудсмана, доколкото правилно, надявам се, разсъждавам, би могъл да ги насърчи в посока на ползване на този институт. Да. Жалби за опрощаване на несъбираеми вземания, практика на комисията е да не се разглеждат, когато са предоставени от юридически лица, търговци, за опрощаването си има други способи, каза колегата, така че преди да се обърне един гражданин към президента, трябва да е направил други усилия, а именно да прецени дали е изтекла абсолютната давност за вземането, т.е. изтекала е определен брой години, като за различните вземания годините са различни. Разбира се, в това отношение други държавни органи са доста по-улеснени от нас, тъй като ние не можем да даваме правни съвети. Заповядайте за въпроси. Да. Ако има някакви въпроси, сега е момента. Да, слушаме ви. Да, Цветелин има нова от медия по... Вие вече имате така да известна практика в този процес на опрощаване. Смятате ли, че той по някакъв начин трябва да се промени нещо? Чисто философията на тази конституционна норма, как да се вижда просто като хора, които практикуват този процес. Имате ли коментар? До голяма степен смятам, че нещо трябва да търси своята промяна, когато не функционира добре или когато не функционира задоволително. Нямам суетата да мисля, че функционира идеално, но все пак до голяма степен усилията, които влагаме в комисията и цялото устройство на този изключителен на този изключителен способ за реализация на интересите на отделни граждани, предполага, че е постигнат един баланс, една хармония с модела, който е избран в момента. Смятам, че нека да напомня все пак, че чисто конституционно погледнато, това е изключение. Хората, които искат и получават опрощаване, всъщност получават изключение от закона. Изключенията от закона не точно някакви специални правила биха могли да ги регулират, а по-скоро задълбочения анализ на това налице ли са изключителни обстоятелства, които да мотивират получаването на тази висша държавна милост, каквато е всъщност опрощаването на несъбираеми държавни вземания. Оптимизирането на работата, да, би могло да бъде по-добро, но то не би могло да промени обстоятелствата, на които са изтъкнати в молбите на отделните хора. Относно оптимизацията, да, би могло, може би, да се търси вариант за по-голяма бързина в взимането на решенията, но тук сътрудниците на комисията могат да ви уверят в това, че тук администрирането на една преписка не се бави в рамките на повече от около 3 дни. Тоест, огромната част от времето, което отива за обработка на една преписка, е по-скоро разпращането по институциите, които трябва да дадат становище относно основателността на отправените в молбата искания, както и относно откриването на самите лица, които трябва с нарочна специална декларация да разкрият възможността да се изследва тяхното имуществено състояние. Обикновено това отнема време. Понякога самите молители, за съжаление, са немърливи и вярват, че като са пуснали веднъж молбата, вече няма никакво значение, те чакат просто отговора на адреса, който са посочили. Да, но част от процедурата по изследване на тяхното имуществено състояние е свързано с подписването на такава молба, с подписването на такава декларация, с която те се съгласяват да предоставят данни за тяхното имуществено състояние.
Просто разсъждавам върху въпроса ви относно това до каква степен правилата тук биха могли да оптимизират дейността, така щото просто да се скъси времето. Но в същината си, начина по който работи комисията, анализа, който прави и предложението, което отправя после към президента, според мен не биха могли да придобиват някаква революционно различна форма. Благодаря. Да. Василия, вестник Строител, имам два въпроса към вас. Смятате ли, че имате още капацитет за повече жалби, за повече случаи, които може да разглеждате? И смятате ли, че комисията е достатъчно известна в обществото? Достатъчно добре ли са запознати хората с нея съществуване? И може да се върза по този въпрос. Да. В настоящия момент комисията обработва молбите, с които са с различна динамика. Има периоди, в които те са много повече, има и такива, които са по-малко. Ресурса, който имаме тук, е напълно достатъчен. Мога да го заявя категорично. Самия факт, че ние не бавим преписки повече от 3 дни тук, т.е. от пристигането до завеждането им, до обработването на документите, които се изпращат, да речем, в НАП, в НОИ, в съответната община, всичко това трябва в рамките максимум 3 дни. Това е ясно доказателство, че капацитет е напълно достатъчен. А колкото до популярността, ние не разполагаме с специален способ, в който да можем да я популяризираме в повече. Нека да не забравяме и друго все пак, че интересът на държавата се осъществява чрез осъществяване на фиска. Тоест, всеки един човек е длъжен да плаща своите данъци и да търси варианти да го прави. Мнозина го правят с подписване на съответните документи за разсрочване. Друга част искат и докато искат от помилване, плащат своите или някаква част, по-голяма или по-малко от държавното вземане, което има към тях. Често се е случвало те да са изплатили главницата и ние да опрощаваме лихвата, именно защото сме насърчени от добронамереността, която те са проявили в периода на обработване на преписката, все пак да плащат. Тоест, те се допускали положителен изход, но въпреки всичко се проявявали добронамереност и усилия да си платят претенцията. Колкото до популяризирането, смятам да, че тя е относително популярна, казвам относително, защото имаме общини, които доста по-често сме сезирани, което означава, че на местно ниво кметове или общински съвет популярно дават становища или разясняват какви са възможностите на граждани от тяхната община, съответно да погасят свои задължения. Така че смятам, че все пак е популярна комисията.